Аз съм Борис Антонов. Занаятът ми е строителство. Строил съм банки, строил съм домове. Ама все ми се искаше да вдигна истинска българска къща от дърво и камък. И купих земя близо до камбаните в София. Малко след това смъртта на моята леля ме доведе в Босилково. Леля и Чичо, прекрасен художник, бяха живяли във Франция, но избраха да доживеят дните си тук в Родопите. Леля много искаше да вдигне своята българска къща, гостоприемните пазви на нейната планина. Реших да ремонтирам оставането от леля къща. Поръчах камък да докарат и да започвам. Но натоварените камиони бяха стигнали до една равна поляна и бяха стоварили камъните там. Сякаш ми даваха правилното предложение. Та гледах аз зелените хребети и безкрайни поляни наоколо. Гледах и омагьосан казах. Тук е мястото на моята българска къща. Купих поляната и започнах. С голям мерак. Камъкът и тиклите ги намерих близо, в региона. Но как се качват те на този връх? Докарах дъба чак от Котелско и Шуменско, защото тук го няма, за да бъде стабилно и красиво. Дядо Христо си вложи душата в кованото желязо, да застане атмосферата по-автентична и уютна. Намерих чак в Италия лампи и ключове от порцелан, както в моето детство. И разбира се, много от картините на Чичо са тук. Навсякъде. В стаите, коридорите, механата. Да можеше леля да види всичко това. След 3 години посрещнах първите си гости в гостоприемница Хаджи Боби. И сега с жена ми и сина ми, с дъщеря ми с усмивки и щах, се грижим за уютната почивка на всички посетители. С истинска храна ги гощаваме. Истински родопски песни пеем и истински им се радваме. Виждам, че и те се радват и се връщат отново при нас. Елате и вие! Заповядайте!